Виждате ли млада двойка, която празнува успеха си? Те не са финансови анализатори, не са и професионални инвеститори. Това са просто двама млади хора, които живеят живота си, а техните инвестиции растат автоматично благодарение на Cryptify AutoX. Без стрес, без догадки. Само реални резултати, подкрепени от изкуствен интелект. В наши дни инвестирането може да бъде наистина предизвикателно. Пазарите никога не спят. Броят на криптовалутите е зашеметяващ. Ако сте начинаещ, всичко това може да изглежда объркващо. Но не се тревожете. Имам перфектното решение за вас. Представям ви Cryptify AutoX, търговският асистент от ново поколение. Това не е просто още един автоматизиран инструмент. Това е като личен ментор, който ви помага да изградите стратегия и да правите задълбочени анализи. Първо, непрекъснат анализ на пазара. Cryptify AutoX анализира пазарите 24/7, разпознава трендове и поведенчески модели и предлага подробни препоръки. Анализира криптовалути, технологични акции, здравеопазване, енергетика и много други сектори. Втори, автоматична търговия. Когато се появи изгодна възможност, AI действа незабавно. Работи според избраната от вас стратегия. Без забавяне, без емоции, само прецизност. Трети, адаптация към нивото на потребителя. Независимо дали сте начинаещ или опитен търговец, Cryptify AutoX се адаптира към вас. Можете да настроите нивото на помощ, да персонализирате параметрите и да тествате всичко в демо режим без риск. Четвърти, удобен потребителски интерфейс. Платформата е елегантна, лесна за използване и уеб-базирана. Работи на всяко устройство с интернет връзка. Няма нужда от инсталация, просто влезте и започнете. Пета, безплатен демо режим. Не сте сигурни дали сте готови да започнете. Изпробвайте всичко с виртуални средства. Вижте как работи платформата и преминете към реална търговия, когато сте готови. Шести, бърза и лесна регистрация. Посетете cryptifyautox.com, въведете името си, имейл адреса и телефонния си номер и депозирайте поне 250 евро начален капитал. Готово за 2 минути. 7. Без такси за депозити и тегления. Имате пълен контрол върху средствата си. Без скрити такси, без посредници. Печелите, теглите. 8. Максимална сигурност. Платформата използва усъвършенствано криптиране, двуфакторна автентикация и защитена връзка. Поддържа плащания с карта, банков превод и криптовалути. 9. Предупреждение за измами. С нарастващата популярност на Cryptify AutoX се появиха фалшиви копия. Някои сайтове изглеждат идентични, но целта им е да ви измамят. Използвайте само официалния линк в описанието на видеото. След регистрация лесно настройвате нивото на помощ и оставяте платформата да работи. Тя анализира пазара, изпълнява сделки и ви предоставя аналитични инструменти за предимство. Тази платформа е истинска революция. Независимо дали сте нов или професионалист, тя е готова да ви помогне. Какво мислите? Готови ли сте да печелите реални пари с помощта на изкуствен интелект? Кликнете върху линка в описанието и започнете още днес. Имате въпроси? Оставете коментар. Хареса ли ви видеото? Натиснете харесвам и се подгответе да видите как печалбите ви растат. Благодарим ви, че гледахте. До следващото видео. Останете с нас. Довиждане!